искаш сензационно кафяв цвят? Garnier Color Sensation Diamond Browns. Кафяви нюанси с комбинация от модерни студени отблясъци, обогатени с перлен екстракт и интензивни пигменти. За кафяв цвят с огледален блясък. Нямаш нужда от диаманти, когато кафявата ти коса е толкова блестяща. Ново Color Sensation Diamond Browns Garnier. Само през март всички Color Sensation нюанси са достъпни на намалена препоръчителна цена от 3,99.